Чушно. Здравейте, приятели! Днес тук сме. И там, ето, той също участва. Той е моя брат. Да. Брат и сестра сме. А пък това е нашия приятел Ерджан! Ако го последвате в TikTok, YouTube, аз ще направя профил и мен ще ме последвате! Да. И също абонирайте всички хора. Абонирайте се за канала! Лайкнете видеото, абонирайте се за канала, всичко! Последвайте ни! Това е нашия канал. Това е нашия канал на Симона, Влади, Алекс и Ерджан. Да, но днеска сме 18 и така нататък. Да, днеска сме 17-18, не знам. Погледнете в какво място сме. Малко е страшничко. Да, ето зад мен. Малко е страшничко. Така, стига толкова да ви покажем, защото ще се изпоплашите. Не е страшничко, не знам какво, но добре. Бих ви разказала една история за страшни неща, но друг път, в следващото видео ще ви разкажа една история за училището ми. Страшно. Следайте, защото ще направя песен. Очаквайте. Очаквайте. Песента на Ерджан. Аз и Ерджан може да пеем в дует. И аз. Двама. Може да пеем с тях двамата. И тримата. И четиримата може да пеем в едно. Така че гледайте песента. И довиждане! Довиждане!